Македония имахме знак, който пише ограничение 100 км на магистралата. А пък ние се спокойно си караме с 120 км. Защото има споразумение в полицията, че има допуск 20% за скоростта, ограничената скорост. Така че спокойно при ограничение 100 км може да карате с 120, обаче ако карате, ако ви засекат с 121 км, тогава ви спират и нарушението е 11 км надвишение от другото. Сега отново здравейте, ние пак сме на път. Наближаваме нашата любима отбивка Скарино и Левкара, която е задължителна, когато пътуваме в посока Лимасол. Така че ще се отбиеме малко да си починеме и да пием едно хубаво кафе на Макдоналдс, да си купиме нещо, кажем, от Алфа Мега. Така че ще се видим след малко. Отиваме да си избереме закуски. Ето тук са моите любими закуски. Аз искам... На лептона де лексона. Без спанач. А, вали ти есис? Окей. Спанач и молям? Не, не. Да си ропите и къде? Не, не, но. Не, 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 но. За обяд, а не за закуска. За обяд пиленцата. 6 евро. 6 евро, да. Даже пиле. 6,50 и няколко цента. По-точно. Печено пиле, много вкусно. Ела да покажем малко цените на цените на него, понеже има голям спор за България. Ето това са цените на киселото мляко. Е сирене. А това пък е цена на сирене, да. Пет от чиз. Прясното мляко. Има литър, покажи литър и половина. Това е литър, цените. Литър 1,55. А литър и половина 2,25. Това е да, но... Да, тук има още по-ефтини, а те са... Малко са... Мисля, че тия долу са по-истинските мляка. Това да покажем цените на кашкавала. А, да, наскоро... Да, научих, чух по новините, че
имаме кашкавал по 30-40 лева. Ето един тук. Ето го кашкавала. Най-ниската цена започва 9 и нещо. Виждат се цените. Има 13... А, има с промоция, когато има промоция, най-втините 40 брата. Е, тук правят и гудата, където е най... Ето, ето, 9 и брата. Гудата е много се ползва тук. Много се купува. Това сандвичи най-вече. А, я да видим месото как е. Месото. О, ети. Филино. Свински. Това е бут. 5,89, нали? Тъпиш, правилно. И лета. Ето, има и промоция. 9. Да, това е... От 6 евро на 5 евро. И това е суглата. Ето. Да покажем агнешко. Агнешко. Да, преди велик ден. Козло и агнешко. 5,30. Да, това е агнешко. А, 11. А това е, това е овче, а пък това е агнешко. А, да. А беше 5-6 евро килограм. Е, беше, да. И съответно идва ред и на водиното. Е, свинско. Не е свинско, водино. А, водиното е телешко, да. Телешко. Аз чух хирино. Цените. Окей. А, стига толкова с цени. А, добре, остана рибата. Айде, най-после. Ето, пресна риба. Ето го лавраки. Лавраки, кецикура. Глупа. Къде е цената на цикурата? Лавраки. Цикурата е отзад 10 евро. А, да. 9,99. Да, че е по-скъпо от лавракито. Еми да, защото е на промоция. Ова. Ова ма. Окей. Това е штанда на алкохола. Ето, това са основните уискита, където се пият най-много тук. Обаче много интересно, че тук няма уиски паспорт. Аз в България едно време много сме си го купували, да си го пием, много ми харесваш. Тук няма паспорт. Ето, тази. Ето идеята е да се покаже само най... Гранца. Джинчето. Има много промоции. Джин е намален. Да. Джин литър за 14-4 евро. А, водка. Абсолют 13. Добре. Ай ти го трябва. Белис. Покажи бира. Бира с телас. На 1,19 намалено. Тази пирони много се пие тук. Пиронито. Ханкен. Каузберг. 6 бутилчици, 6 евро намалено. Просто. Хочете да видите и цените на най-използваните перилни препарати, течните. Ариела, Иксана. И тук комфорта.
които също са с промоция, виждате цените. Елинор, който също го има в България. Това секрет е тяхна фирма. Елинора, вам със сигурност ще го има в България. Вижте, какви са цените. Това са редовни цени в момента, някои не всички са намалени. Но, както и България се чува, така и тук всеки ден цените се вдигат. Според бензина и електричество. Това е за сега. Показахме ви цените от Alfa Mega, един от най-скъпите магазини, понеже гръцка фирма. Така, ние отиваме да си вземем сега по едно кафенце еспресо. И за сега... Чао! Това е мирише много хубаво. Да, да. Капучино. А, пък искам еспресо. Окей. Estoy en otro canal. Ya di mi video, Kedra. Era tu canal, chico. Ah, gracias. Okay, thank you so much. YouTube. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Айде кафенце. Сладко задължително и капучино. Аз си направя с кафенцето. Елюша, как си? Добре съм, нека си пусна я си на пощче за добро от добър ден. Може ли? Така, сега си пиеме капучиното с едно плодово кекче, капучино с канела и класическото еспресо. Така, еми, ще се видим след малко. Хайде, чао!